се какво е любовта, питам се. И пак сам в тъмната мъгла скитам се като паднал ангел на земята, но никой няма да може да ми отнеме душата. Търся отеха, търся окаяние, живота ми е пълен с така и отчаяние, но вярвам, че някой ден това ще спре и всеки от нас ще бъде по-добре като паднал ангел в тъмната мъгла, свит в ъгъла на двата свята. Изправен с главата към луната, изправен с главата към луната. Търся звездата, която ме огряваше, която беше с мен и не ме предаваше. Но къде е тя? Не я намирам. Въпреки всичко да я търся, няма да спирам. Нека бъде нощ, нека бъде ден, нека да съм този победен, нека да съм прероден, нека всички да ме видят, нека всички да се смеят, но нека всички знаят за какво живеят и да вярват, че някой ден ще успеят и всяка пречка ще преодолеят. Борбата е красива, защото се бориш, опитваш се своята цел да пребориш, а спреш ще прекратиш, ще сложиш ли и край на борбата. Оставаш свит във ъгъла на двата свята и се чудиш защо си още в тъмнината и не можеш да видиш пясъка на светлината.